Дами и господа, този поздрав е специално направен от Мемет от Исперихово, който поздравява жена си Семра, едничката си дъщеря Барие и тримата си сина Мустафа, Емир и Ефе, най-барески Андо Баро. Исперихово! Вали гърми на Мемет, всичко му върви. Авела Кая Гили за най-големия Мемет. Хайде, брат ми Мемет, права Павардан, о Исперихово, С-класа, о Мерцедес, Яша прала Мемет от Исперихово. О, Мемет, патрона си боса на Исперихово, на Исперихово. Всяка майка Мемет патрона не ражда. Той е вълк и динак и си има най-бари фамилия. Хапа бара в Тумен, вали гърми на Мемет патрона. Пак му върви, върви, върви Исперихово. Той е човекът, канадикент от права Мемет. Е баре класа, за е душманен, мударен, съврен. О, Мемет патрона, най-големия, о, най-първо, кой Исперихово. Мемет патрона всичко е постигнал, жена му винаги до него, а децата му са умни и добри. Вали гърми на Мемет патрона, а на него пак му върви. О, Мемет патрона, пенел е шунен душман, не се предавам никога. О, Мемет патрона си машина, той е легендата на Исперихово. Мемет патрона е баре думо како баре Вилеско. О, Мемет патрона от Исперихово. Вали гърми на Мемет патрона, а на него пак му върви. Бешунено Мемет патрона, за него чувам да говорите. Бил е тарикат, но забравяте. Всичко е постигнал, сам се издигнал, от върха ли ще му завиждате. А жена му е до него винаги, а децата му са умни и добри. А Мемет ви показа, на всички ви доказа,